Здравейте, приятели! Аз съм Александър и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще разгледаме историята на българският лев. Това е клип, за който аз пуснах гласуване в общност и всички вие гласувахте да. Затова ето и клипът. А сега нека да започваме. След освобождението на България през 1878 година в икономиката цари хаос. Всеки изплаща с каквато валута иска. Като често се случва в един квартал на даден град да се плаща с една валута, а в друг квартал с друга. Често срещана била и разменната търговия. Така, през 1880 година е приет законът за рязане на монети в княжество България, а през следващата година са отсечени първите монети. Така се ражда левът като официална валута на България. До 1885 година левът е само на монети. Първата банкнота излиза през 1885 година и е с номинал 20 лева. В периода 1912-1919 година левът претърпява така наречената военна инфлация, която довежда до намаляване на златното му покритие. През 1947 година левът отново влиза в инфлация, която довежда до обмяната през 1952 година. След 1989 година българският лев е фиксиран към германската марка с курс 1 лев равен на една германска марка. След приемането на еврото от страна на Германия, левът се фиксира към еврото с курс 1 евро равен на 1,95583 лева. Минахме набързо през историята на българският лев, а сега е време да ви покажа моите банкноти. След 10 минути, като се занимавах с преместването на осветлението и камерата, най-накрая сме тук и сега е време да ви покажа моите банкноти. Да, мисля, че така е по-добре. Това са 5 лева от 1922 година, разпечатани в София, както знаем още от времето на цар Борис III. Това е най-старата ми банкнота. Ето това е следващата ми банкнота, тя също е от серията от 1922, също разпечатана в София, но този път е 10 лева. Това са 20 лева, също от 1922, също разпечатани в София и са също от същата серия. Това са също 20 лева, само че от 1943 година, малко преди идването на комунизма, една година по-късно, също разпечатани в София. Ето това са също 20 лева от 1944 година. Това е първата ми банкнота, която е от времето на комунизма и както можем да видим, разпечатана е през 1950 година и също е с номинал 20 лева. Ето това е една от любимите ми серии банкноти от българската история. Тази е първата и е с номинал 1 лев и от 1951 година. Ето това е една от най-известните банкноти на левчето. Това са 3 лева от 1951. Това е единственият период от българската история, в който ние имаме банкнота от 3 лева. Интересното е, че също за серията от 51 имаме още една банкнота, която не се среща при нито една серия преди. И след това и това са 25 лева. Тях ще ви ги покажа след малко. Това са 10 лева, също от 1951 година, като цяло от серията от 1951 година. Имам всичките, освен 200 лева. Така че да. Ето това е първата банкнота, която е с ликът на Георги Димитров и като цяло всички след нея са с неговият лик. Ето това са 25 лева от 1951 година, също с ликът на Георги Димитров и това според мен е една от най-красивите банкноти в колекцията ми. Ето това са 50 лева, също от 1951 година. Ето това са 100 лева, това са 200 лева от 1951 година. Ето това е следващата банкнота и тя е от серията от 1962 година. Ето това са 2 лева от 1962 година. Разбира се, отново се забелязва гербът на България по времето на комунизма. Ето това са 5 лева от 1974. Ето това са 10 лева от 1974.
Ето това са 20 лева, също от 1974 година. Ето това е първата ми банкнота, която имам от демокрацията. Тя е разпечатана през 1991 година и е с номинал 20 лева. Ето това е банкнота от 200 лева от 1992 година и на банкнотата е изобразен Иван Вазов. Ето това е следващата банкнота от тази серия и тя е с номинал 500 лева. Тази банкнота е от 1993 година и на портретът е изобразен Добри Христов. Ето това е така известната банкнота от 1000 лева от 1994 година и на банкнотата всички знаем, че е изобразен Васил Левски. Ето това са 10 000 лева. И тук на банкнотата е изобразен Владимир Димитров Майстора, който е известен художник. Банкнотата е от 1996. Ето това са 10 000 лева от 1997 година и на портретът е изобразен Петър Берон. Както виждаме, тази банкнота доста се наподобява на дизайна на 10 лева, които ние днес използваме. Ето това е 1 лев от 1999 година. Тази банкнота може би много от вас са я използвали. Тук на портретът е изобразен Свети Иван Рилски. Тази банкнота излиза от обращение на 1 януари 2016 година. Ето тази банкнота съм абсолютно сигурен, че всеки един от вас я знае. Това са 2 лева от 2005 година, като на портретът е изобразен Паисий Хилендарски.